тайни гейминг стаи. Ние вече сме професионалисти, но сега е време да издигнем нивото. Губещият ще получи сурово наказание, докато победителят ще вземе 1000 евро. Имаме 1 час да се скрием и Рафарио с ловеца на глави имат 1 час да ни намерят. Обаче има само едно правило. Тайните стаи трябва да бъдат построени извън къщата, нали? Хайде да търсим скривалища. Добре, аз ще намеря по-добра от теб, защото съм по-добър. Стас папа. Някъде тук ще бъде ловецът на глави, но трябва да го намеря, защото сам няма да ги намеря. Имам нужда от помощта на ловец на глави. Къде ли е той? Хайде сега! Ти дойде, мой приятелю! Синовете ми тайно строят стаи за игри, трябва да ги намерим заедно. И какво ще спечеля аз от това? Те ще платят 1000 евро, ще вземеш 500, ти 500 аз, добре? Много добри пари! Хайде, облечи си дрехите и ще направим много луда тренировка! Не знам къде да построя геймърската стая, да я построя тук на езерото. Но е мръсно, лоша идея, е? Но аз никога няма да се откажа, гайс. Ако направя стаята тук в тунела и сложа стена от тази страна и от другата, ще бъде много хубаво. Но няма да имам ток, така че не мога да построя стаята тук. Този тунел ще бъде перфектен за тайна стая. Блякс! Какво е това? О, това е шоколад, но защо имам шоколад? Ама какво е това? Ядох, Какво е това тука? Това е твоето упражнение! Това трябва да направиш днес! За да стана по-бърз, нали? Да бъдеш по-силен! Готов съм! Да бъдеш истински мъж! Така! Хайде, започни! Хайде, можеш! Какво е това? Какво правиш там? Мислиш ли, че е толкова лесно да го направиш? Тогава ела го направи сам. Като малко бебе се държиш. Сега ще ти покажа как трябва да го направиш. Покажи ми! Гледай и учи! Да вървим, справяш се добре? Право, можем да го направим. Ние? Имаш предвид, че аз мога, а ти все още не можеш да направиш нищо. Зле! Ако не бях аз, ти нямаше да получиш никакви пари. Как не се сетих за това от самото начало? Мога да направя гейминг стаята в кошче, гайс. Бляк смирише малко. Тук ще изградя тайна стая за игри, довиждане. Бай! Изобщо не е добре тук, както и да е, мисля, че това е лоша идея. Защото, ако всеки идва тук и ми схвърля буклуците си, ще стане ужасно. Освен това мирише и е нездравословно. Да отидем да търсим друго скривалище. Дойде ми на ум перфектната идея да направя тук тайна гейминг стая. Да затворя това пространство. Мисля, че ще бъде невероятно. Какво е това? Махай се от тук, червей! Махай се! Сега, приятелю, трябва да оцелиш всички бутилки. Ще можеш ли? Готов съм да вървим. Ела! Да го направим! Какво? Ела и покажи дали можеш по-добре. Сега ще ти покажа как трябва да се прави така. Опа! 1, 2... Ти се справи зле. Какво правиш? Това е забранено! Сега ще те улуча с моята цел! Представете си да построя тук една огромна къщичка на дърво. И ще построя вътрешна стая за тайни игри. И така ще играя. И никой няма да ме намери. Ще го имам и в бъдеще, за да играя колкото искам. Обаче нямам толкова време, няма да успея, така че и тук не мога. Не знам какво да правя, потърсих навсякъде и не намерих нито едно подходящо скривалище. Какво прави това куче там? Току-що ми хрумна страхотна идея. Ако изкопая земята сега и направя огромна дупка и направя там вътре гейминг стаята, лудо, фантастично. Имам ужасен късмет. Не мога да построя тази стая никъде. Очевидно съм безполезен. Ама кой оставя буклуци тук? Някой остави огледало тук. Огледало? Имам една идея, момчета. Ще направя тайна стая и ще я заобиколя с огледала. Така че огледалото да отразява и стаята да изглежда невидима, просто ще го направя някъде, където има много дървета, за да е много объркващо. Така че нека да го изградим. И това за какво е? Така че, Рафари, това упражнение ще те направи изключително силен. Трябва да преодолееш всички тези препятствия, но трябва да го направиш бързо, иначе няма да получим никакви пари. Разбрали ме? Да, разбрах. Да тръгваме! Хайде тогава започни, какво чакаш? Хайде да вървим! Хайде! Хайде да тръгнеме, можеш! Внимавай! Браво, справи се! Следващия път по-бързо! Успях, браво на мен! Хайде да ги намерим и да спечелим 1000 евро!
Ще спечелим 1000 евро да... Както кучето изкопа дупка надолу, така ще изкопая и аз. Точно тук. Единственото нещо, от което се нуждая сега е лопата, така че отивам да я купя. Това, което си помислих, е наистина лудо. Тук на това място ще направя тайна гейминг стая. Ще направя свои стени и ще сложа огледало. Така ще отразява гората и ще изглежда като да е невидима, така че сега отивам в магазина да се оборудвам. Димон, какво правиш тук? Дойдох тук, за да купя оборудване. И аз също, защото намерих страхотно скривалище. Знай, че моята скрита игрална стая ще бъде със сигурност по-добра от твоята. Не знаеш какво говориш, аз ще спечеля 1000 евро. Отивам да купя това, от което имам нужда, махни се от пътя. Тук имам списъка. Най-важното, което ми трябва, са винтове, затова нека отидем от тази страна. Хубаво, тук има много винтове и ми трябват различни, така че ще взема тези класически, тези тук, ще взема и тези и накрая тези тук. Хубава! Също и за винтовете, естествено, ми трябва бормашина, затова дойдох тука. Трябва да избера най-силната и скъпа бормашина, която мисля, че е тази. Струва 250 евро, така че го взимаме и го слагаме в количката. И сега да отидем да вземем дърва. Това, от което точно се нуждая лопата, за да направя огромна дупка. И съм готов, само тези искам. Да не забравяме дървата, трябва да вземем много. Хайде да го вдигнем. 1, 2, 3. Ох, боли! По-добре да се махна от тук. Гайси, статко, майсторът е тука. Време е да копаем и да спечелим тази игра. Хайде да отидем. И да вървим. Вече съм уморен, но няма да се откажа. Трябва да спечеля 1000 евро и да не получа наказание. Не се справям с нищо. Минаха около 10 минути и вижте каква е дупката. Затова ми хрумна друга идея и се надявам този път да проработи. Купих подходящото оборудване, половината от нещата са тук, а другата половина е в колата. Вярвам, че ще ми отнеме много време да го оправя, но ще успея. В крайна сметка, защото съм Стас Папа. Донесох трактор да изкопая дупката, защото съм много умен. Както виждате, дупката е готова. Сега единственото, което остава, е да поставя пода и да оправя стената. И след това ще донеса PlayStation и останалите игри. Чудесно! Направих основата тук, за да поставя стените. И изглежда, върви много добре. Ще сложа стените и огледалата, така че всичко е перфектно. Най-накрая е готово. Хайде да влезем вътре да ви покажа как е. Опа! Както го виждам, изглежда много хубаво сега, когато поставих стената. Но сега трябва да го декорирам, да сложа PlayStation и останалите неща, за да стане най-хубавата гейминг стая в света. Отивам да взема нещата. Почти съм готов с стените, после ще сложа огледалата, за да стане невидимо! Донесох, разбира се, различни възглавници, за да украся стаята за игри и да стане по-красива. Невидимата тайна стая за игри е почти готова. Остава само да сложа последното парче. Слагам го тук. За да играя PlayStation имам нужда и от телевизор, така че я взимаме. И разбира се, че гейминг стая без телевизор няма как да стане. Обичам те. Стаята е напълно готова, затова оставяме дрехите и отиваме да донесем нещата си. Това е моята тайна гейминг стая, но първо трябва да го украсим. Затова тук ще сложа телевизор, а тук ще сложа PlayStation, тук ще сложа осветителни тела и тук един надуваем стол. Но сега трябва да донеса всичко това тук. Това, както виждате, е моята тайна гейминг стая. Харесва ли ви? От тук горе затворих входа и сега е време да се отпусна и да играя PlayStation. Опа! Ох, не, някой ме стреля, трябва да го намеря. Bye-bye, losers! Донесох телевизора, просто е много тежък. Тук ще сложим телевизора си, нали? Този килим ще направи стаята много по-красива, така че очевидно ще го сложим вътре. Тук го слагаме. Не може да има гейминг стая без PlayStation. Това е най-удобният стол в света. И за финала, ето го нашия стол. И мисля, че сме готови. Имаме и PlayStation. Основно нещо липсва. О, да, правилно! Липсва декорацията. Тук ще сложа лампички, тук различни осветителни тела и тук различни декорации. Ще стане страхотно. Сега, след като се замисля, щом вече съм изкопал дупка, ще я използвам като капан. Отивам навън да го приготвя.
Сега ще направя шега, за да губят времето си тези двама ловци, Рафария и Плешивия. Слагам малката змия тука, затова го закачаме. Тук ще сложа и змиите наоколо, за да се изплаши и да загуби време. Всичко е почти готово. Остана само да залепя това последно парче тук отгоре, за да е красива таванът. А сега на 3 ще се случи нещо магическо. 1, 2, 3. Вижте колко е красиво. Сега ще седна тук и ще играя любимата си игра GTA 5. Но каква е вашата любима игра? Напишете долу в коментарите. Рафаели, виж какво намерих! Какво е Виж това? какво ще направя! Какво искаш? Губим време, трябва да намерим скритата игрална стая. Остави това! Прав си! Давай! Хайде бързо! Колко хубаво е да играеш на PlayStation 5. Бихте ли искали PlayStation 5? Ако да, харесайте, абонирайте се и напишете в коментарите "Искам PlayStation 5". И след това в следващото видео ще го подарим на един от вас. Вижте каква кола имам. Опа! Обаче ще отида да приготвя капан, за да спечеля време и изпитанието. Хайде! Чуйте какъв капан създадох. Цяла система е... Първо завързах въжето за дървото. Направи се система там, после сложих тежест тука и направих възел. Ще го оставя тук долу и така, когато някой дойде и го настъпи, това въже ще се затвори и ще го вдигне нагоре. Е перфектно и много умно като мен. Също го крия, за да не се вижда изобщо. Хубаво! И сега тръгваме. Готови сме! Рафарио, виж какво има тук! Само не го чупи! Сигурно някъде тук има тайна стая. Да тръгваме и да търсим навсякъде. Дай ми го! Разбира се, не забравяме, че в тайното гейминг помещение имаме и закуски, пуканки, доритос и чипс. Кое от трите да ям първо? Ще ям доритос, харесвам ги повече. Намери ли нещо? Не, трябва да търсим другаде, хайде! Имам и гледка тук, правим страхотен живот. Чудя се какво прави Рафаерио и ловецът на глави. Трябва да се разделим. Да, за да спестим време! Ето това за теб! Готов съм да разбия всичко и да спечеля 1000 евро! Аз бих живял удобно тук завинаги. Бихте ли искали да имате собствена тайна гейминг стая? Ако да, дайте всички лайк. Не виждам нищо аз! Тук сега съм сам и трябва непременно да намеря децата и да спечеля това изпитание. Не мога да намеря къде се намира тази тайна стая! Къде се криете? Тук! Не тук! Тук! Не тук! За да взема този чук, може би е тук! Не, да не би да е тук! Не и тук! Ще те намеря независимо от всичко. Какво се чува така отгоре? Тези двамата са разбили всичко. Напълно полудяха там. Къде ли са те? Усещам, че са някъде тук, но не знам точно къде, какво е това. Печеля ги. Чух нещо отвън. Намериха ме, но не и теб, Димон. Успокой се. Има скрита невидима стая за игри. Няма да ме намерят, надявам се. Някъде наблизо е. Отивам да видя там. Той си тръгна, за щастие не ме разбра, така че продължавам да играя. Да тръгваме. Тук играя много готина игра, стара е, но много ми харесва. И сега се чудя да ям ли чипс или желирани бомбони. Истината е, че вече отворих желираните бомбони, защото ги предпочитам. Да кажа истината, много ми харесва геймърската стая, която направих. Чудя се дали Димон е направил по-добра от моята. Не мисля. Напишете в коментарите кой направи по-добра стая, аз или Димон. Мисля, че това е любимата ми тайна стая за игри, която някога съм правил. Вижте какво намерих, елате да го пробваме. Ама как работи? Докато седя и ям пуканки, нека видя от скритите камери какво става навън. Нека видим сега. Виж ги тях, чупят всичко. Вече са щупили всичко. Виж тука. Ще го щупя. Ще те намеря независимо от всичко. Защо ме гледаш? Ти защо ме гледаш? Ще ти отрежа главата. Така че отивам другаде. Беше ли това планирано?
И не забравяйте, че мога да играя GL Show Run или GL Show Jet Aventure. И двете са безплатни, така или иначе. Може би сте тук. Не! Може би тука. Не тук. Там може бути. Какво е това? Сигурен съм, че тук е стаята, в която тайно играят. Нека видим. Не е тук. Вероятно е там, в малката гора. Отивам там. Какво е това нещо? Какво стана? Кой го направи това? Ела, какво стана тука? Ти ли го направи? Защото ме тренира много зле. Сега ще ти помогна. Не се притеснявай изобщо. Остави ме, махни го. Къде е ножът ми? Чакай. Някой падна в моя номер. Тези губещи, някой попадна в капана ми. В крайна сметка аз ще пия вода от бутилката на GL Army и ще се отпусна тук. Мисля, че минах от тук и преди. Не знам какво става. Нещо не е наред тук. Какво е това? Са навън, този път могат да ме намерят. Моля те, не искам да ме намерят. Аз съм или не съм? Аз съм някъде тука. Усещам, че има стая за игри. Трябва да погледна наоколо. Трябва да седя много тихо. За първи път виждам нещо подобно. Не мога да разбера какво е това нещо. Опа! Тайна стая! Ела, излизай, намерихте какво става тук. Не ме намериха. Добре, излизам сега. Хайде, излез! Хайде сега, как ме намери така? Чудиш се как те намерих! Аз съм много добър! Професионалист в такива въпроси! Не като теб! Глупаво! Върви от тук! Хайде, бягай! Някъде тук трябва да е скритата гейминг стая. Чувам някой да е над мен. Какво е това? Чувам, че е точно до мене, надявам се да не ме намери. Искам да спечеля 1000 евро и да избегна наказанието. Мисля, че намерих тайна стая. Сега изцапа цялата ми стая, честно казано не съм мислил за това. Стана мръсна и GL армията ми блуза, ще почистя всичко и ще бъде наред. Виж, намерих нещо тука. Не, човече, намери ме. Ела навън, изгуби се, намерихте. Добре, излизам сега. Аз спечелих 1000 евро, а ти получи наказание. О, добре, намери ме, загубих съвсем малко, не мога да повярвам. Отивам да видя наказанието, надявам се да не е много сурово. Момчета, загубихме! Дойде време за наказание.